си пас. Не искаш ли да си един от нас? Monster High – идеалната учебна среда за тийнейджери, деца на легендарни чудовища, като новата ученичка Франкенщайн. Чувствам се толкова живът. О, не отново. Лагуна Блу плувен отбор. И нашият плувен отбор е бърз. Пираните помагат. Клодин Улф. Нашите танци на лунна светлина са свирепи. Веган вампир Драколаура. В нашата столова има много ястия без кръв. Горещата двойка Клео Идиус. Капитан на мажоретките. Това е моето гадже. Умираш да се запишеш? Регистрирай се тук. Monster High, където странното стана страхотно. Запознайте се с Monster High свят. Тя модата диктува, грациозно на сцената всички вълнува. Чудовищата пощуряват, строг гласът ти ги владява. Царско величие, те са сестри от Египет дошли. Супер шантави, Monster High, шантаво страхотни. Monster High свят. Убийствено красив, всички обичат Гойл. Вили слотвай, трапа и платин. Стично зелен, бак закъснява, но бе кастин. Monster High. Вече е тук новото месечно списание Monster High. Ще намериш в него чудовищни комикси, тестове и страховито готин конкурс. Месечното списание Monster High с убийствена гривна. Monster High. 13 желания по ново DVD. Джиджи, Джина от вълшебната лампа и Туайла превръща кошмарите в сънища. 13 страховито фантастични желания се сбъдват. Чудовищата от Monster High от новото DVD. Най-новият Monster High филм Ужас, камера начало. 4 нови героини дефилират по бляскавия черен килим. Клодия, сценарист Хани, оператор Вайпари, гримьорка Елизабет, кралица на вампири. Новите кукли Monster High, Клодия, Хани, Вайпарин и Елизабет. Готов ли си да се запознаеш с Monster High? Един от тях може да бъде най-близкият ти приятел. И как всички ще ги впечатлят? Туайла, Джиджи, Кати, Инвисибили. Тоест, преди отново да изчезнат. Добре дошъл в групата, където да си нормален е толкова старомодно. Събери ги всички. Създай свой собствен свят на Monster High. Ново от Monster High. Дали новите герои ще... Новите кукли от филма Страховито съчетание Франки с електростанция. Стягайте багажи, защото Monster High заминават на обмен. Чак от Шотландия идва Лорна Макнеси. Обожава камерите и карираните шарки. Отдалечно Monster Picture е Марисол Кочи. Мило момиче с доста големи крака. Бъди себе си, бъди неповторим. Новите кукли Monster High. Ослицата и пиратът с дървен крак са вашите нови най-добри приятели. Киоми Хаунтерли, дъщеря на призрак без лицатък, и Вандала Дублунс, дъщеря на пиратски призрак. Ние сме Monster High. Куклите се продават отделно. Добре дошли в новия цирк на Monster High! Уникални всички са, е магиосни, Оралей, въжи играч, а ето я Галаяби, най-високата. Циркът ще ни вдъхнови, в цял нов свят не потопи. Те са Monster High! Новите кукли Monster High, циркови артисти. От новия мюзикъл Monster High. Маус Сити се елита е на Буйорк. Акрила е фирми, Луна е фурор. С кукла Monster High Буйорк можете да спечелите игрален комплект Астра Нова. За повече информация monsterigра.com. Monster High иска да знае коя е любимата ти героиня. Тези момичета са страхотни. Франкенщайн със специален заряд. Клодин Улф, каква буйна коса. Дракула, прелесно мил вампир. Те са Клодин, Дракулора и Франки. Най-готините момичета в училище. От новия филм Големият страшен риск. Пери и Перла, красавица е глава. Пери и Перла, двоен купон. Виж Лагуна Блу и Пози също е тук. Бейтето тъмнота. Носят се в морската шир. Новите кукли Monster High от филма Големият страшен риск.